Какво иска да ви каже той днес, именно сега? Трябва да бъдеш търпелив или трябва да бъдеш търпелива? Какво още? Не искам да чакам и минутка повече. Моля те, бъди моя или моля те, бъди мой. И накрая, ще ми помогнеш ли? Ами, това, което виждаме е, че човека има въпроси, които трябва да реши. Затова ви моли да бъдете търпеливи. Иначе хич въобще не му се чака. Той иска да бъдете заедно. Не иска да ви чака вас повече. Надява се вие да разрешите също ситуацията, която е около вас. И съответно ви моли за подкрепа и за помощ.